на оркестъра, както знаме и всички по стар българомски обичай. Моето красиво семейство се посреща с пита и мед. И само за да може живота на моето красиво семейство да бъде вече като хляба и плакото меда. Свекървата трябва да захрани мъдреженците, благословени за свекървата. Да видим за кой ще бъде първия семейен залък. Леобен пожела на мъдреженците много щастие, любов, късмет в семейния живот. Дълголетото на отлите, величието на лъвовете. И всичките пари на швейцарските, и всичкото злато на ромите по целия свят. И деца, колкото оркестъра, 11 точно са с звучителя с Кирил Иванов. Живи здрав! За вашето настроение ще се погрижи Леобен от щата Хюстън, Далас, Америка на Романа. Да налеме... Окей. Оригиналното шампанско. Най-готиния персонал ресторант Байтам. Първо, едно на здраве, точно така време да имате снимка с момент от най-доброто студио Орстар. На здраве и гледайте напред към човека с фотоапарата. Най-добрия. А сега мъдреженците, няма да бързате, кръстосите ръце. Ние с кумовете ще вървиме до 3. Нали така, куме? Айде мъдреженците. Не бързайте, който пръв изпие, той ще команда вкъщи. Куме, започваме ли? 1, 2, 3. Аплодисменти. Така е, мъжете винаги носиме парите, жените команда брат. Куме, кажи ми само в късът на вината какво е. Сладко горчиво, окей. Едно голямо горчиво на мъдреженците. Горчиво! Куме, покажи как се прави на децата горчиво, моля ти се. Де това е работа. И така, благодарим на оркестъра. Както знаем всички, отново си имаме традиция. Кума и кумата първия поздрав лично от кумовете за мъдреженците. Съдбарти и всички гости. И разбира се, кумът трябва да направи сърцето на оркестъра. Така че, куме, командваш кючеци, хоро, италианска, испанска, китайска, каквато музика искаш, така ще ти свириме. Започваме късата емисия с заместника на Салио Ка, Бождар Памен Филиев. Детето чудо, искаме едно изпълнение за кума от нашия брат Сали. И така, пристигаме на тези точки от кума и от кумата от нейно величество, само за мъдреженците, стандарти всички гости. Айде, Леобет! Айде, Яша!